Здравейте, приятели! Днес ще ви запозная с CAIXABANK, CABK, и ще разгледаме актуалното състояние на акциите и към 17 февруари 2025 година CAIXABANK отчете силен ръст на приходите, достигайки 9,3 милиарда юр, което е увеличение с 9% на годишна база. Нетната печалба достигна 2,4 милиарда юр, а банката поддържа силна капиталова адекватност от 13,4%. Към 17 февруари 2025 година акциите на CAIXABANK се търгуват на 6,39 юр, което представлява ръст от 1,04% за деня. В последната година цената варира между 5,10 и 6,5 евро. Средната целева цена според анализаторите е 6,8 евро. Краткосрочно, 3-6 месеца очаква се цената да остане в диапазона 6,20-6,8 евро. Дългосрочно, до края на 2025 година CAIXABANK може да достигне 7,00 евро, благодарение на ръста в кредитирането и дигиталните услуги. CAIXABANK остава една от водещите банки в Европа с добър потенциал за растеж. Анализаторите препоръчват акцията като добра инвестиция за стабилни доходи. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да го харесате и да го споделите с приятели.